Добър вечер, уважаема публика. Трети епизод от подготовката за НЕВИ от 2025 за седми клас. Започваме с задача за едночлен. А, Както виждате, питат ни кой от тези не е в нормален вид. Така, започваме едно по едно. С А под точка, а на трета по Хикс. Там няма какво да се извърши, този си е в нормален вид. Имаме на В под точка, обаче там имаме, вижте, да умножим хикс с втория хикс, с третия хикс. Така че ето готово да е в ненормален вид. В В под точка няма какво да се извърши, в Г под точка също. Това е последното Z, но то няма отношение. Така. Следващата задача е търсим вече подобен на дадения едночлен. Тук беше от значение да имат една и съща променлива с един и същи показател. Така, още на първата подточка А, хикса е на първа степен, пък в условието хикса е на втора степен. Значи не е тази, отпада. А втората подточка пък хикса е на първа, нашия в условието е на втора и това не е. Нищо, че имат Y с един и същи показател. Трябва и двете променливи са на един и същи показател. В подточка хикс на втора в задачата и хикс на втора в предложеното от тях. Y на първа и в подточката Y е на първа, така че ето открихме къде е подобният едночлен на дадения. Така, какъв хубав коефициент са му дали, обаче на нас не ни трябва коефициент. Така, в последната подточка няма какво да коментираме. Y е на втора степен, в задачата Y е на първа. Така, загряхме. Така, видяхме подобни едночлени, видяхме и едночлен в нормален вид и съответно такъв какъвто е в ненормален. Така, третата задача вече от нас иска неизвестен израз U. Сега тук може да го погледнем като U делено на 3xy равно на 2x на втора y. За да намерим неизвестно делимо, трябваше да умножим частното по делителя. Като умножим два едночлена, ще си остане едночлен. Ние търсиме такъв случай, в който нямаме едночлен. Значи в А точка ще имаме едночлен. Уто е едночлен. Колко е, кой е, с какъв коефициент е, не е от значение. Така, в Б точка пък имаме едночлен, който е разделен на някакъв неизвестен и трябва да се получи едночлен. Така, за да намерим неизвестният делител, трябва да разделим делимото 3xy на 2x на втора y. Така, y и y ще се съкратят. Тройката върху 2 си е 1,5. Хикс и хикс на втора в знаменателя ще имаме хикс. Това дори не е цял израз. 3 върху 2 хикс. В знаменателя не трябваше да имаме променлива хикс и y. Така, камо ли да е едночлен. В въпа точка какво се случва? Трябва да съберем умалителя с разликата. Така, разликата е хикс на квадрат, y на квадрат, плюс 2, двойката изтървах, 2 хикс y на квадрат. Тук трябва да се превърне в нормален вид. Тук имаме 1 хикс на втора y на втора, плюс 4 хикс на втора y на втора. Определено са подобни, значи като съберем две подобни едночлена, ще имаме нов едночлен, 5 хикс на квадрат, y на квадрат. И това си е едночлен. И търсим там, където не е едночлен. Така, Г от точка неизвестно събираемо. Сега вече тук открихме 2xy на квадрат. Какво е? Ще го използваме ето тук същото. И ще получа U е равно на 4x на втора, y на втора минус 4x на втора, y на втора.
Тук дори се получава вълшебната наша любима нуличка. Като извадиме 4 от 4, получим 0 х на квадрат, y на квадрат. Коефициента е 0. Но пак е едночлен. Пак е едночлен и единственият отговор остава Б. Сега, тук, ако бях съставил задачата, аз ще да я съставя точно обратно. Т.е. на 3х y на мястото ще да сложа 2х на втора y и на 3х на мястото съответно ще дойде другото. За да не се получи такъв случай, в който дори нямаме цял израз. Така. Следващата задача е пак свързана с едночлените. Нека нашия U да е 7х, да е седмокласника, а пък V се получава от него. Как се получава? Като вземем противоположния на U, т.е. минус 7х. И като разделим V на U, т.е. минус 7х на U 7х, какво ще получим? Минус делено на минус плюс. Не е А, не е В, не е Г. Единственият отговор е Б. Така. Продължаваме с едночлени. Тук вече ни питат кой от изразите е рационален израз. Преди малко казахме в знаменателя Y или която и да е променлива нямат работа. Не е А. Заради Y в знаменателя. И пък може и като делител да е записано, пак няма работа. Тук и Хикс са докарали, и Y са докарали. И това не е. В гъпа точка само Хикс, но и той не трябва да фигурира там. Верният отговор е така. И числена стойност на израз. Така, има ли нещо подобни да извършваме? Няма. 5х на втора минус 3х минус 1 за хикс равно на минус 1 на четвърта плюс 1. Тук обърквацията в кавички може да се получи, когато повдигаме на четна степен, минуса ставаше положителен, обаче тук минуса не се повлиява от четвъртата степен, защото не е на четвърта. Тоест минус 1 на четвърта щеше да е положително в тази ситуация. Но както е написано, минус 1 на четвърта си е минус 1. Тоест, да видим какъв е нашия хикс като число. Минус 1 плюс 1. Симпатягата. Нулата. Така. 5 по 0 на втора. Минус 3 по 0. Минус 1. Така. Това е 0. Това също е 0. И остава една минус единица. Ето го отговор. Така. И последните две задачи. Нормалният вид на едночлен. Сега. Определено не е в нормален вид. Тук имаме едно умножение. Тук пак минус 4 няма да се повлияе от втората степен. Втората степен е само за y. Обаче пък в първата част, ето тук имаме една двойка, която ще направи минус 1 втора на нещо положително. Тоест минус 1 втора хикс y по минус 1 втора хикс y. Така. Втората минус 1 втора хикс y трябва да е в скоби. Другото минус 4 хикс на втора, хикс не е на втора, y е на втора. Така. Хубава работа. Дробите станат минус по минус плюс. Една втора по една втора, една четвърт. Хикс по хикс, хикс на втора. Y по y на втора. Сега, вместо да пише още веднъж скоба, този минус ще го сложа пред една четвърт. Тук ще остане 4 първи даже. Хикс, y на втора. И може да съкратиме четворките. Остава един минус и без число. То е единица, но няма да я пишем. Хикс на втора по хикс на първа, това е хикс на трета, y на втора по y на втора, y на четвърта. Ето го отговора. Б. Така. И последната за деня.
Ако А е ненулев параметър, т.е. положително, отрицателно, цяло, десетична, обикновена, няма значение. Някакво число. Просто са скрили числото. Това означава параметър, думичката да не ви плаши. Ненулев пък значи да е число различно от 0. Отрицателно, положително няма значение. Така, коефициентът и степента на този едночлен, първо да го превърнем в нормален вид, т.е. да умножим 15 по 3 пети, минуса пред дробта 3 пети, да го сложим пред 15. След това по азбучен ред да дойдат А на трета, друго няма, освен ато. Хикс и хикс, тук става хикс на втора. Y на втора ще го препиша. 3 пети го написах. Хикс на втора Y. Хикс на втора Y. Така, имаме съкръщение 15 и 5. 1, 3. Значи ще имаме минус 9 а на трета. Хикс на втора по хикс на втора. Ето тези два хикса. Това е хикс на четвърта. Y на втора по Y на първа, Y на трета. Така. Сега, степента първо трябва да посочим. Не. Коефициентът. Първо коефициентът. Коефициентът е минус 9а на трета. Тук включваме и а на трета, защото а е ненулев параметър, някакво число, просто е скрито с буквата. Така, къде са посочили минус 9а на трета? Единствено в Б. Дали е седма? Проверявам веднага. Трябваше да съберем само показателите на Хикс и Y. Да, точно така. 4 плюс 3 е седма. Верният отговор без съмнение е Б. Така. Седма е посочено и в В по точка, обаче там коефициента му липсва А на третата и минуса на девятката. Затова не е В по точка. Минус е сложен на А по точка, пък А на трета липсва и без това десетата степен не е вярна. Така. Ами, това е. Надявам се и това клипче да ви е от полза. Не си спестявайте палците, а от мен остава да ви пожелая хубав ден.